Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играм GTA 5 онлайн с Thunters vs Snipers и пичове. Другият отбор е с... какво? 6 човека, ние сме 4! Какво за бога това разпределение, бе? О, Rockstar са толкова добри, че даже не мога да сметнат и отборите правилно. Браво, браво! Така. Ние ако седим тука само ги кълцаме... Ще ги направим армалът. Мале, това са май от гадните снайпери, ако не се лъжа. Оу. Сега ще видим. Аз естествено ще се кача горе, защото... така е по-честно да е. Дабъл килче! Абе, той е там, да не се качи горе, бе. Господин Криско! Охо! Криско е измамник! Къде отиде? Оооо, айде, ма френд! Трипал килче до сега! Трипал килче! Ще ейс, нали? Да видим. Ох, това там избързах. Fuck you! Мистер Монстър. Ехе, той е нашия зе колата долу. Умираш, монстре! А, не! Пич, бягай! Бягай! Опитвам се да те спаса, обаче... О, не! Не ми се получи. Не успях да бъда твоя спасител. Добре го надупчих и то там пич добре го надупчих. Не знам само нашите как умряха. Оу, фак. Фейл! Само свира! Добре, едно в едно! С господин монстъра. Къде отиде, бе? Имаш време. Да те пръсна. Ела ми само. Яйде, де! Кво ти става? Тем! Нига! Спуках ти гумата. Тук не мога да видя. На къде ще тръгнеш? Добре, пичо, справя се отлично. Не знам дали убих абсолютно всички от тях. Но... щом съм жив. При това, че те са с човек повече. Тук рандом шот. Много лесно мога да взема колата да сляза долу и да не ме убие. Но ако вземем пак снайперите, ще му е лесно. Мале, нещо гръмна там. Бум! Тук го откъснах. Прескочи го! Много знае да пише. Как да се качу, бе? Ами ето така! Така, монстъра ми каза, че ще видя и да не съм се смял. Да видим, де? Да видим. Да видим дали няма се смея. Аз мога много лесно да те тикна, когато отида там от другата страна. При снайперите. Ох, добре. Да видим сега. Let's go, bitches! Ама сме с... но... добре.
поне някой е влязал. Какво правиш, бе, брат? Те са доста хора. Ще бъде трудничко да ги бием, когато са снайпери. Ау! За малко! Бях на косъм да се кача. Гордо му хванах цаката колко трябва да се засиля. Сега само е времето да се кача. Без да ме застрелят. Оле, оле. Ами това ще бъде трудничко. Така, така. Трипл кил, бичес. О, да. Изи пизи. Това ми хареса. Това ми хареса. Тук ги изнесох. Оу фак, оу фак, оу фак, оу фак. Прескочи го. Дям. Оу, гумата отиде. Гумата отиде! А. Готово. Вау, прескочих колата. Оу, ами... Така като гледам... Чакайте, нека това гръмне. Добре. Станахме двама на двама, аз и някакъв си пич. Ееее! Монстъре, пак ли ще ги пращи тия мизери? О, фак, това е тъпо. Добре, тогава аз почвам с мизерите. Е, а чайте, то било от другата страна. Е, сега ще ме гръмнат. Не! Не! О, добре, браво, че нямам видимост. Не си познал. Аз ти не съм познал. Аз мисля, че ти пък не позна. Къде тръгнаме, приятел? Не! Дем! Колко мъничко не ми достигна. А, защо не се взриви, бе? О-оу. А така, помоги ми. Избутай ме, мерси. Той път май познах. Той път май познах. Колата ми стана на въшка. Трябва да го разкарам, господин монстъра. Не! Има снайпер! Забрах! Нещо твърде много си повярваха да ми пишат изи, изи. Са... Първи рунд ги размазах. Направих после три убийства. Ай, сега ще видят те. Е, сега ще видят те. Дайте ми снайперите, дайте ми снайперите. Да ги направя мармалат отново. Пичове, вие ако може само така да помогат, да помагате малко повече, не да умиргате. Е, той пък веднъж не може да скачи. Хвак бе. Айде, продупчих му главата. Време за следващия. Чайте да не скочи върху мен! Не, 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 не! Не! Ами, пичове, загубихме предния раунд и като гледам, играта върви към загуба. Какво да направя? Не зависи всичко от мен. Ами, все пак ще се постараем сега да спечелим пък. Да видим. Всички заедно, нали? Айде. Чакам. Ох, казах заедно, не да ме буташ. Давай. Чудя се дали да направя оня трик. Не, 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 не.
О, фак, умрях, умрях. Араде, араде! Айде те! 3 часа замахва! И това беше, пичове, загубихме. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така бъде да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. И освен това, пичове, искам да ви кажа, че Озон празнуват своя рожден ден и ще има мега промоции, линк ще може да намерите до описанието и бабай!